Тест за запалване и горене. 500 литра буфер. Начална температура на буфера 40 градуса. Цел – достигане на 63 градуса на буфера. Горивната камера се пълни с пелети. Котлето вдига температура. Включва се помпата към буфера и котела, сваля температурата. На 49 градуса на котела, помпата се изключва. Понеже диференциалната температура е малка, котела бързо възстановява градусите. Температурата достигната до изгасването на котела е близо 70 градуса.